Искам да съм някой, просто искам да съм платен. Не съм ебан гъс, наведен от полицайите, защитен. Искам да съм аз, този дето носи вкъщи да ядем. Опитвах мисля да направим 10 лева, какви книги да ти четем, какви интриги да ти плетем, какви противни сте ми на мен. Искахме просто някой ден хубаво да се облечем. Аз казвам всичко за себе си, ти какво ще кажеш за мен? Заби ми нож в гърба, до вчера беше мамен. Ами какво правите с политическите концепции и репресии? Полива кура на личе, майките ни са в депресии. Посягат към самоубийство и децата виждат това. После ще обръмчели в джоба с пакет трева. Дай да ги затворим тях, вашите да карате с класите, вашите да имат животи в боли кура за нашите. Вкараха ги за цивистени заради зелени треви, а истинския богогей там на бюрото си седи. Но в страната на предателството, като какъв да израснеш, спокойно дръж са малък, знам че много са дразниш. Не им давай повода да ти отнемат свободата. Прави нещата, чакат то ти се избистри главата. Никога няма да си тарикат с баща ти колата. Не е лошо да имаш, но поне си затваряй устата. Мечтай, момче, няма нищо лошо в това, но не оставяй мечтата да си остане само мечта. В широкия център живях и пак близко до хероина. Зад блока ми беше хероманската градина. Спусках се с грозното още като бях на 9. Аз съм грозното патенце и убивам твоя лебед. Много лебеди има и малко грозно патенце. Аз избирам второто. Момчето. Hood baby boy, the mix.